Казвам се Мария Солинаджиева и съм майка на убитата Виктория Солинаджиева. И съм майка на Александър Тихомиров Петров, който беше убит на 11 август 2021 година от шофьор на камион, който всъщност направи забранена маневра. При ограничение 50 размаза Васко, Георги и Светли с 140 км. И съм майка на Филип, който на 2 септември беше убит на пешеходна пътека в центъра на София. Никой родител не трябва да чуе думите „Детето ви почина“. Николина Петкова вижда сина си за последно през септември. 14-годишното момче е блъснато на път за вкъщи от пиян шофьор. Така и не стига до дома си. Затова, година и половина след инцидента, тя пише писмо до сина си. Започва национална кампания за пътна безопасност под надслов "Написах ти писмо". Нарушителите, освен глоби, вече ще получават и писма от семейства на загинали в катастрофи. С тази кампания от Националната полиция искат да въздействат на шофьорите и емоционално да погледнат през очите на жертвите. До моето Филипче, което остана завинаги на 14 години. Вземам лист от твоята тетрадка, в която ти никога повече няма да пишеш. Мило мое прекрасно дете, когато те целунах преди да излезеш, не знаех, че ще е за последно. Не знаех, че повече няма да те прегърна. А ти ми обеща, че ще се прибереш на време. Обеща ми, но не го направи. Защото пиянството и високата скорост убиват. Написала съм: мило мое дете Вики, чакам те всеки ден да отвориш вратата на дома. Прегръщам те силно, мое невинно ангелче. Отишъл си без време в разцвете на силите си. Питат ме как съм. Сърцето ми знае, че винаги ще боли. Знае, че никога няма да е същото. И имам деца, които нямат двоичо и които, докато бяха малки, питаха защо баба им не се усмихва. Как да се зарадвам на успехите на брат ти и сестра ти, когато теб те няма, за да им се радваме заедно? Господи, какво не бих дала да върна времето? Да си върна детенцето. Обичам те, Филипче. Обичам те безкрайно. Мама. Питам се защо случи се това. Някой размени живота с вечността. Само ако има рай, ще съм там близо, за да стопя мислите посивели. Общо 12 са написаните писма, като всяко едно ще бъде разпространено в тираж от 3000 броя. От следващата седмица тези писма ще станат част от електронните фишове и ще достигат до нарушители на пътя, които са правили подобни пътни инциденти неколкократно. 12-те ръчно написани писма на роднини на хора, които са загинали на пътя, да достигнат до 36 000 нарушителя. Надежда таят и те, близките на онези, които вече ги няма, че думите им ще повлияят на поне един от нарушителите на пътя. Нищо по-ценно няма от това едно дете да се върне при семейството си.